Арестуваха бившия албански главен прокурор Адриатик Лала. Той е задържан в Италия, където избяга след като беше осъден за корупция. Сега бившият магистрат чака изслушване за екстрадиция. Лала беше в неизвестност от миналия месец. Тогава той се укри непосредствено преди издаването на окончателна присъда от албанския специален апелативен съд за корупция и организирана престъпна дейност. Институцията беше създадена през 2019 година за справяне с злоупотребите в съдебната система. Лала беше осъден на 2 години затвор и забрана да заема държавна длъжност в следващите 5 години заради подаване на невярна имуществена декларация. Бившият главен прокурор е един от най-високо поставените държавни служители, признати за виновни за подобни престъпления в Албания. Той твърди, че обвиненията срещу него са политически мотивирани.